Може да се промени. Да, може в каква посока? В смисъл, ново правителство, промени в законите? За правителство не знам, но за промени на законите. Трябва да има референдум, да се допитат от хората. Мислите ли, че едно друго правителство би се справило по-добре с ситуацията? Възможно да се справи, защото всичко отново, примерно сега имате старо пълто, да си купите ново, с което ще сте по-щастливи. Новото обаче след една година ще стане същото, не е ли така? Новото и по-скъпото е винаги по-хубаво. Заплатите и пенсиите са малки, а всичко се увеличава. Бензин, храна, хората се справедливо протестират. Вашето правителство се провали! Протестът е за вас! Елате с нас!